Днес пред нашите очи се създаде още едно семейство. В качеството си на длъжностно лице обявявам гражданският брак между Енчо Пламенов Стои, взаимно съгласие и любов като съпруг и съпруга. Горчиво! Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смирно Господу да се помолим. Господи, помилуй. За мира свыше, който идва от небето, за мира по целия свят на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвященничият митрополит. Господи, помилуй. За Божие, за спасението им на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да им се молим. Господи, помилуй. Да се изпрати съвършената любов, мир и помощ на тях, да се пазят в единомислие и твърда вяра на Господ Бог, честен брак и нескверно легло. На Господа да се помолим. Господи, помилуй.